Заклевам се в името на Република България. Заклех се. Заклех се. Кабинетът Донев 2 официално встъпи в длъжност. Добър вечер, започва специалната емисия новини на BTV. Аз съм Виктория Петрова. Добър вечер и от мен, от епицентъра на събитията по предаването на властта, президентството. Аз съм Юксел Кадриев, следва водещото на 3 февруари. Новият стар служебен кабинет пое властта. Вече знаеш какво предстои и си готов за втория сезон на политическия сървайвър. Изборите на 2 април ще ни струват над 87 милиона лева. Засилени мерки за сигурност във връзка с честванията от рождението на Гоце Делчев. Предаваме от Скопие. 100 000 лева глоба за незаконната сеч в Борисовата градина. Какво са 100 000 пред 26 декара? След минути разкриваме новия водещ и датата за началото на 7-я сезон на Survivor. България вече е в нова политическа ситуация. От днес държавата отново работи изцяло на служебен режим, без народно събрание и с втори служебен кабинет, отново с премиер Гълъб Донев. На официална церемония тук на Дондуков 2 президентът очерта задачите и приоритетите пред новите стари министри. Те от своя страна положиха клетва, а след това правителството на Гълъб Донев само с една министерска промяна проведе и първото си заседание, посветено на подготовката за предсрочните парламентарни избори на 2 април. Всичко най-важно обобщаваме сега с репортерите на BTV, първо за церемонията в президентството и какво каза държавният глава на служебните министри. Елица Попова ще ни информира сега. Елица. Добър вечер. Почти 4 месеца след последните парламентарни избори и три поредни неуспешни опита за съставяне на правителство, кабинетът Донев 2 вече е факт. Президентът Румен Радев поздрави и служебните министри за успехите от окрутяване на инфлацията, през преодоляване на липсата на природен газ и опазване на границите ни. И даде нови задачи – борбата с бедността и препоръча на министрите да не се отказват от съдебната реформа. Служебният кабинет, както знаете, трябва да организира поредните парламентарни предсрочни избори. Радев се обърна към министрите и им пожела самообладание, а Гълъб Донев обеща да не се намесват. Заклех се! Заклех се! Президентът започна с успехите на кабинета Донев 1. Овладяване на цените, справяне с кризата с газа и охрана на границата. България се превърна от страна, през която се транзитира руски газ, в желан и търсен партньор и ценен генератор на идеи, с които ние се поставяме в много по-добра позиция на Балканите. Държавният глава даде новите задачи – борба с бедността и с корупцията. Доказахте, че имате характер не само да преодолявате предизвикателствата, но и да вземате отговорни решения за бъдещето. Защото липсата на решение днес означава упадък и застой в бъдеще. Кабинета Донев 2 ще трябва да организира изборите и то по новите правила. Искам най-отговорно да ви призова да пазите самообладание, да не се намесвате в кампанията, да не вземате страна. Но да отстоявате истината. Няма да участваме в предизборната кампания. Това не е нашата сцена. До вчера начело на стотното правителство, днес Гълъб Донев оглави 101-то. Да си министър, втори мандат, има едно сериозно предимство. Вече знаеш какво предстои и си готов за втория сезон на политическия сървайвър. Вместо Велислав Минеков днес положи клетва Найден Тодоров, новият министър на културата. В президентството отсъстваше енергийният министър Росен Христов, който е на посещение в Баку. В парламента се снима предилично нещо да направим от това.
101-то правителство вече е факт, а ние избирателите ще трябва да отидем за пети път на парламентарни избори и то за близо 2 години. Елиза Попова, благодарим ти. След думите на президента към служебната власт, как реагираха политическите сили от вече разпуснатия парламент? Въпрос към Ванина Неткова. Добър вечер. След като цялата власт на държавата отново е в ръцете само на служебния кабинет, в сградата зад мен, тази на Съединението, вече е тъмна и празна. Партиите се насочиха към предизборна кампания, към избори, но въпреки това не пропуснаха да коментират критиките, които днес се чуха на Дондуков 2. От Продължаваме промяната не се съгласиха с оценката на държавния глава, че през лятото, когато той подреди първия кабинет Донев, страната е била в режим на свободно падане и в хаос. Подобно и на президента, партиите решиха да дадат съвет на новите министри и ги призоваха да организират честни и прозрачни избори, но и да не се месят в предизборната кампания, а от ГЕРБ са доволни от работата на Гълъб, Донев и министрите. Можете за оценките на партиите и реакцията на церемонията в президентството. Нека да чуем. Последното беше от всичките най-добре работещо правителство, което имаше. Са вярно, много от хората там ги познавам. Те бяха на по-ниски позиции по време на нашето управление, но бяха много добри професионалисти. Като се започна от Гълъб Донев, той е изключително прагматичен, умерен, дисциплиниран човек, който си върши работа. Такъв е бил години наред при нас. Чух изказването днес за свободното падане и си признавам, че много ме заболя. Много ме заболя не за друго, а защото президентската институция у нас има много по-високо призвание. Нейната мисия е да ни обединява, да ни прави един народ, една нация, а не да ни разединява. Има достатъчно неща, по които и служебното правителство трябва да работи. Лична оценка бих могъл да дам. Много добра оценка, не за нещо друго, защото основно задължение на служебния кабинет е да произведе честни, демократични, прозрачни избори. А по отношение на единствената смяна в новия стар кабинет, тази на министъра на културата Велислав Минеков и напрежението в Народния театър, от ДПС заявиха категорично, че те нямат проблем с Минеков. Напротив, срещали се много пъти, пили са кафе и са разговаряли за развитието на културата у нас. Ванина Неткова от вече разпуснатия парламент. Смяната на властта днес мина само с една министерска рокада. Досегашният служебен министър Велислав Минеков предаде поста на Найден Тодоров. Досегашният министър заяви, че наследникът му е най-подходящият избор за поста и го предупреди да е подготвен за серия от трудности. Моля господин министър да се пази от хвалбите. Похваленият министър не е добър министър. Надявам се новият министър да има почивен ден, поне понякога в събота. Най-дене желаете успех. Минеков каза, че е приел да бъде министър в третото служебно правителство, защото е имало работа за вършене. За съжаление, тук министърът винаги е бил подлаган на изнудване, което аз не съм допуснал и вярвам, че Найден Тодоров също няма да допусне. А тук бяха спряни корупционерите, които преди години работеха добре в министерството. Минеков символично предаде на наследника си копия от Манасиевата хроника, която в знак на приемственост министрите на културата си предават, а Найден Тодоров му благодари. Като човек, който е бил в системата, съм видял и няколко ситуации, в които културата е била спасявана от господин Минеков. Културата е начина, по който се държим един с друг. Културата е начина, по който отреагираме, когато сме съгласни и когато не сме съгласни с другите. Културата в крайна сметка е това, което прави от една група хора нация. И днес Велислав Минеков не пожела да отговори на въпроса дали напуска поста по свое желание. За БТВ новините, Кристина Налбантова. След церемонията в президентството, вторият кабинет на Гълъб Донев проведе първото си заседание в Министерския съвет. С какво се захваща новата стара власт? Ще ни каже сега Румен Скрински. Румен, здравей!
Добър вечер! Първото заседание на новият стар служебен кабинет започна с поздрав към новият министър, а именно диригентът Найден Тодоров, директорът на Софийската филхармония. Министър-председателят Гълъб Донев му пожела диригентът в него да помага на министъра да управлява в съзвучие сферата на културата. А иначе кабинетът се зае с единствената точка, а именно колко ще струват предсрочните парламентарни избори на 2 април. Гълъб Донев каза на министрите, че не трябва да се губи никакво време и раздаде първите задачи. Ето още. Когато някой се е справил отлично с поставената му задача, какво се случва? Възлага му се отново. Предлагам вице-премиерът и министър на вътрешните работи господин Иван Демерджиев да бъде натоварен отново с отговорността да координира организационно-техническата подготовка на изборите за Народно събрание на 2 април, а министърът на електронното управление господин Георги Тодоров да координира възложените на Министерски съвет дейности по техническото осигуряване на предвиденото в изборния кодекс видеонаблюдение и видеозаснемане. И така, министрите разгледаха предварителните разчети за изборите на Централната избирателна комисия и взеха решение. Вотът на 2 октомври ще струва 87,7 милиона лева. Със средствата ще бъдат отпечатани избирателните списъци и бюлетините. Ще се купят изборни книжа и ще се подсигурят възнагражденията на изборната администрация. Въобще, с всички тези пари ще бъде обезпечена логистиката за вота. Благодарим ти, Румен Скрински, за първото заседание на кабинета Донев 2. И Централната избирателна комисия е в трескава подготовка за предстоящите избори. Тя вече е готова с план сметката и с хронограмата за гласуването на 2 април. Ето и кои са по-важните дати. Петите избори за две години – това е равносметката на Централната избирателна комисия. Кампанията за 49-тото Народно събрание започва на националния празник 3 март, а денят за размисъл съвпада с деня на шегата 1 април. Това показва приетата от комисията хронограма. И така, до 15 февруари партиите и коалициите подават заявление за участие в изборите. До 20 и инициативните комитети. До края на месеца партиите трябва да регистрират и листите с поименен състав. Тогава официално ще са ясни и кандидат-депутатите за 49-я парламент. На 1 март ще се изтеглят номерата на партиите, а на следващия ден ще се утвърди образецът и вече ще е ясно и как ще изглежда бюлетината. Централната избирателна комисия изчислила и приблизителната план-сметка за тези избори. Според ЦИК, разходите им за 49-я парламент ще са приблизително 12 милиона лева. За какво ще бъде похарчена сумата и какво ще бъде заплащането на участниците в изборния процес? За работата си на 2 април членовете на секционните и районните избирателни комисии ще вземат между 195 лева и 1850 лева. Сумата зависи от натовареността и броят на секциите, за които отговаря конкретният служител. Още по темата от Десислава Ризова. Част от парите за избори ще отидат за възнаграждение в избирателните комисии. Този път увеличението е сериозно. Районните комисии ще взимат от 1530 до 1850 лева в зависимост от броя на секциите, за които отговарят. Секционните комисии пък ще получат от 195 до 250 лева за деня. Тодор Тодоров участва в изборите за седми път и е доволен от сравнението с предишните избори. 235. Но аз на предните избори с ходенето до предаването на вота 130 лева. А сега? Сега с близо 100 лева отгоре съвсем различно е. Според ЦИК, част от задълженията на тези хора ще са да внимават за нарушение на изборния процес. След като възнаграждението на членовете на секционните избирателни комисии ще бъде доста по-високо, много се надяваме и на отговорността на членовете на секционните избирателни комисии да си свършат работата така както трябва. Към тази отговорност се добавя и броенето, което според експертите ще е по-сложно.
Ново ще бъде начина, по който ще гласуваме в изборния ден на 2 април, тъй като наред с хартиените бюлетини ще има бюлетини генерирани от машините. Предстои не машината, а членовете на секционните комисии да преброят бюлетините генерирани от машината, наред с хартиената бюлетина. Така страната ни навлиза в поредния цикъл избори. Традиционно парламентът се свиква около 2 седмици след изборите. В този случай това се очаква да е след средата на април и великденските празници. А от ЦИК са преброили, че за 2 години това ще е шестият път, в който заставаме пред урните. За БТВ новините, Десислава Ризова. ДПС ще се яви самостоятелно на предстоящите предсрочни избори. Това стана ясно след първото присъствено заседание на ръководството на партията след COVID-кризата. Лидерът на движението Мустафа Карадайъ обяви вотът на 2 април за излишен, но каза, че целта на партията е да бъде част от мнозинството, което ще излъчи правителство в 49-я парламент. Карадайъ увери, че ще настоява Делян Пеевски да не се отказва да се кандидатира за народен представител и уточни, че през април 2021 година Пеевски не е бил част от листите, защото се е отказал сам, независимо, че е имало номинации от почти всички избирателни райони. Крехкия разговор, който е започнал в 48-то Народно събрание, да можем да го превърнем в диалог. В 49-то Народно събрание, диалог, който е нужен за преодоляване на политическата криза. Господин Пеевски, ако има достатъчно номинации, отговарящи на процедурните ни правила, аз ще бъда настоятелен той да не се отказва от участие в листите. Народните представители от 48-я парламент, както видяхме, вече гледат към 49-я. Какво остава в сградата на Съединението, след като те си тръгнаха? Ще ви разкажем след малко, преди това обаче към останалото важно от деня. Посланникът ни в Скопие с първо интервю след връщането му в македонската столица. Ангел Ангелов беше изтеглен у нас заради нападението над българина Християн Пендиков в Охрид. В македонската столица има засилени мерки за сигурност преди честванията за Гоце Делчев. Оттам предават специалните ни пратеници Митю Маринов и оператора Явро Владимиров. Добър вечер, колеги! Здравейте! Намираме се на улицата, която отвежда към гроба на Гоце Делчев, където утре ще бъдат положени венци и цветя в памет на революционера. Както виждате обаче, зад мен тук има денонощна полиция, а улицата не може да допуска автомобили. По-рано днес се срещнахме с посланикът ни Ангел Ангелов, който даде първото си интервю пред нашата медия, след като беше върнат обратно в Република Северна Македония. Припомням, че той беше временно изтеглен в България, след като се случи нападението над Християн Пендиков. Посланикът ни в Северна Македония очаква да бъдат заловени извършителите на нападението над Пендиков. Все пак една държава, която се стреми към Европейския съюз, основната първа глава, както знаете от преговорите, е върховенство на закона. Най-разумно е в момента той да продължи лечението си в София, тъй като той има шини заради счупената му челюстта, които трябва да бъдат премахнати, след това извадени. Освен това, той не следва да се движи много, тъй като има спукан четвърти вратен прешлен, който засяга цялата моторика и той трябва да зарасне добре. Големият проблем в съседката ни остава езикът на омразата в социалните мрежи, посочи Ангелов. Разделя ни грешната представа за едни към други. Но тук основното е от това, че вместо да останем само до историческите факти, в Република Северна Македония интерпретационните модели са много по-силни. Ами ние географията си не може да сменим. Така че ние следва да работим заедно. Общият ни път е в Европейския дом. Заедно да бъдем в него. А как ще преминат честванията в Скопие утре? Ами трябва да протекат хладнокръвно, спокойно и без ексцесии. Това е моето послание към всички
хора, граждани, които идват от България и към местните българи. За да се избегнат провокации, от два дни полицията в македонската столица е блокирала пътя до гроба на Гоце Делчев. Засилено полицейско присъствие и метални заграждения като тези не допускат граждани и медии да достигнат до църквата Свети Спас. Начело на българската делегация тук ще дойде вътрешният министър Иван Демерджиев. От македонската страна премиерът Ковачевски заедно с министри от кабинета му. Първо днес от външното ни министерство опровергаха думите на премиера Ковачевски за това, че българските власти не са уведомили властите в Скопие за това, че ще изпратят официална делегация, която да се включи в поднасянето на венци и цветя на гроба на Гоце Делчев. Митю Маринов, благодаря. BTV утре ще предава на живо честванията. И още новини. Тежък инцидент в Пазарджик. Камион се заби в кафенена автомивка. Няма пострадали, съобщиха от полицията. Малко преди 7 часа и 30 минути тази сутрин шофьорът загубил управление и навлязал с голяма скорост в заведението. Заради ранния час вътре нямало посетители. 64-годишният мъж е задържан. Пробата му е показала 0,5 промила алкохол в кръвта. МВР започва проверка за случай с избягалия с нощи арестант. Мъжът избяга от МВР болницата, а по-късно беше открит и задържан. Забити би от Вътрешното министерство уточниха, че той е бил в лечебното заведение за освидетелстване. Арестуване в района на Централната гара за хулиганство и е заведен в МВР болницата за преглед. 40-годишният е бил придружаван от двама полицаи. Министерството все още проверява как е успял да избяга. Към останалото водещо от нашата страна, 100 000 лева глоба заради незаконна сеч в Борисовата градина. Полицията и прокуратурата работят по случая, предстои и изслушване в Общинския съвет. По темата работи Леда Виденова. Здравейте! Изсечени здрави дървета вместо изсъхнали и разрушено тежката техника терен. Това е равносметката в охранителна зона парк Борисовата градина, която от 1988 година е резерват. Полицията и прокуратурата разследват незаконната сеч на мястото на бившата капалня Мария Луиза. Когато ти си на обществена позиция, с отданъците пари си длъжен да даваш обяснения. Отговор за сечта поиска Гергана, която става свидетел как преди дни пада дърво след дърво. Те са го правили това през нощта. С огромни на машини, които са влезли. Днеска ми се обяснява как може ли да го видят това. Иначе тук може всичко да се извършва. Вие знаете ли, за да изрежете над 100 дървета, за какъв шум, каква светлина и каква дейност? И иска да ми кажа, че никой не е могъл да види. BTV разполага с разрешителното, издадено на дружеството собственик на терен от район Средец за премахване на 11 изсъхнали дървета, широколисни и иглолисни. Разрешава се премахване, поради това, че широколисните са върху бетонови стълби и подпорни стени, а иглолисните напълно изсъхнали. В документа се казва още, че районната администрация трябва да бъде уведомена 48 часа преди сечта. Това обаче не се случва, заявява в позиция в социалната мрежа кметът на района. Научихме от сигнали на граждани, за което им благодаря. Веднага се разпоредих експерти от района да се свържат с паркове и градини и зелена система и да отидат на място. За мен нарушението е още по-сериозно, тъй като се вижда, че се разчиства терен за бъдещи строителни дейности, за каквито към момента няма разрешение. Проверката на Столична община констатира много повече унищожени дървета. При това здрави. Бройката е констатирана 20, може би е вече над 20 множество дървета. Трудно е да се каже, тъй като с тежка техника са изкоренявани корените на дърветата с цел укриване на улики. Кметът на Столична община сезира полицията и прокуратурата, а собственикът на терена ще бъде глобен с 100 000 лева. Какво са 100 000 пред 26 декара? Тук се говори за 20 дървета, без никой да е влязъл в целия терен, за да се види за какво унищожение става въпрос. За сега фирмата се въздържа от коментар, а Столичният общински съвет вика на спешно изслушване собственика на терена, районния кмет и общинския. За BTV новините, Леда Виденова.
Спешни мерки за доходите, зеления преход, енергетиката и трудовите права на хората, за това настояват синдикатите и се готвят за протести в цялата страна. КНСБ и КТ Подкрепа призоваха за приемане на бюджет 2023, възможно най-бързо. От организациите се обявиха за ръст на доходите с минимум 15%, който да компенсира годишната инфлация и минимална работна заплата от поне 850 лева. И още за размера на възнагражденията, работодателите ще оспорят пред Европейската комисия и в Международната организация на труда решението на парламента минималната заплата да бъде 50 на 100 от средната. Синдикатите пък, както стана ясно, подкрепят идеята и прогнозират най-ниското заплащане до година да е между 900 и 1000 лева. Като служител по зраняването Йорданка Петрова очаква увеличението. Сегашните 780 лева едва и стигат за най-необходимото. Битовите сметки и ако остане нещо, вече оцеляваме до следващата дата, следващия месец. Според синдикатите, влизането в сила на по-високата минимална заплата чак от до година ощетява работещите, които я получават. Няма никакво съмнение, че обедняването ще продължи. Именно за това настоявахме това увеличение да влезе в сила от средата на годината с очаквания нов бюджет от очакваното ново правителство. А работодателите обявиха, че увеличението е в разрез с еврорегламенти, според които трябва да има икономически и социални критерии, въз основа на които да бъде определено. Според бизнеса, част от фирмите, които плащат минимални заплати, ще бъдат принудени да увеличат цените на стоките и услугите си, защото няма да има как да посрещнат новия разход. Там, където са концентрирани голяма част от работещи нискоквалифициран труд, нашето виждане е, че може да има и съкращение или преминаване в сив сектор. Вече в магазина с 100 лева не можеш да си напълниш торбичката, излизаш и се чудиш пак какво си купил. Последните данни отчитат инфлация от близо 17 на 100. За БТВ новините Румяна Стоилкова. Личните лекари искат потребителската такса да се увеличи, а пациентски организации тя да отпадне. Колко ще струва прегледът ни при GP-то, провери Леда Цветкова. Таксата от 2,90 не е променяна над 10 години. Според личните лекари, сега стойността на прегледа и консумативите остават за тяхна сметка. За нас остава това, което ще се получи между сумата, която се оформила като заплащане въз основа на капитациите и това, което ние накрая изваждаме разходите. Разходите растат неимоверно и растат всеки ден. GP-тата предлагат таксата първоначално да се увеличи с 2 лева, а след това да се обвърже с минималната заплата, както е било преди. Човек ще може да наема медицинска сестра, човек ще може да наема медицински фелшер, човек ще може да закупи нова апаратура. Друго предложение – таксата на уязвимите групи да е за сметка на държавата. Пациентските организации обаче не са съгласни тя да се повишава за която и да е група пациенти. Техните прегледи на обикновени остри случаи, на хронични пациенти по програма Детско мечено здраве, капитацията, това е сумата, която се дава всеки месец за пациент. Независимо дали посещава кабинета или не, всичко се увеличило през тези години, пропорционално 3 милиарда и половина увеличен бюджета. От Здравната комисия в 48-я парламент подкрепиха идеята таксата да се увеличи, но плавно. Всички приходи, които са повече, дават повече стимули, привличат повече специалисти да работят в тази практика. Преди промените от Здравното министерство предлагат серия от срещи. Ще бъдат разгледани всички предложения, представящи обективни и ясно измерими критерии за промени в размера на таксите. Предложението ще може да се разгледа едва когато има действащ парламент. За БТВ новините Леда Цветкова. Сметките за парно са по-високи този отоплителен сезон. Причината е цената на газа, обявиха пред БТВ от Асоциацията на топлофикационните дружества. Не е достатъчно зимата да е по-топла, за да бъдат по-малки сметките. Наистина, на практика енергията, която се изразходва при по-топли дни, е по-малко. Обаче има един момент с промяната на цената на тази енергия от 1 юли 2022 година. Когато средното увеличение за страната на всички топлофикации, говорим средно на средното, беше около 30%. Но в крайна сметка окончателният резултат е 30% увеличение. Строги мерки за сигурност за първата среща на върха Европейски съюз Украина във военно време.
Лидерите на европейските институции потвърдиха ангажимента си за бъдещото членство на Киев в Европейския съюз, но не се ангажираха с конкретна дата за започване на преговори. Десетия пакет от санкции срещу Москва, който се обсъжда в момента, ще удари технологии, използвани за производството на руски ракети и безпилотни самолети. На Украина ще бъде предоставена нова финансова помощ в размер на 18 милиарда евро. През деня прозвучаха два пъти сирени за въздушна тревога. Тримата големи на Европейския съюз пристигнаха в Киев с обещание за нови санкции, но не изпълниха желанието на президента Зеленски преговорите за членство да започнат още тази година. Украина беше похвалена за реформите, които провежда. Европейският съюз ще ви подкрепя по всички възможни начини, докато е необходимо. Кремъл не ни плаши и няма да ни оплаши, защото ние сме семейство. И второто ми послание – бъдещето на Украина е в Европейския съюз. В новата финансова помощ е заложен пакет от 25 милиона за разминиране на страната. Съюзът също така планира да използва замразените руски активи за възстановяването на Украина. Президентът отново призова за оръжия. Ако доставките на оръжия с голям обсег на действие се осъществяват по-бързо, ние няма да се оттеглим от Бахмут и ще започнем да деокупираме Донбас, който е окупиран от 2014 година насам. В същото време производителите в Германия получиха разрешение да изпратят до 88 танка Леопард 1 на Киев. Почти година след началото на войната в Украина, бежанците със статут на временна закрила на територията на България са приблизително 50 000. Какъв е животът им у нас? Разказваме сега. На 24 февруари, след десетилетия мир на територията на Европа, отново започна война. Решението на Владимир Путин, руските войски да нахлуят в Украина, промени света завинаги. След началото на инвазията, бежанците от Украина в Европа са почти 8 милиона. Как живеят тези, които избират България за свой дом, разказваме сега. Мъжът ми извънна сутринта. Попитах какво се случва в 5 часа сутринта. И той каза, при нас всичко избухна. Така. С моята дъщеря и нашите три котки пристигнахме в Пловдив на 4 март 2022 година. Аз виждам, че не съм тази, която бях преди войната. Уж съм същата, но не точно. Аз разбрах, че всичко може да се промени. Всичко, за което си представяме, всичко, за което живеем. И не съм песимист. Аз просто разбрах, че бъдещето може да бъде много призрачно. Още за интеграцията на украинските бежанци у нас може да гледате във филма Другаде, Аз и войната на Бесте Сабри и оператор Борис Пинтев утре след централната емисия новини. Шпионски балон или метеорологична станция, сферичен обект в небето над Съединените щати и Канада, вдигна на крак службите и предизвика напрежение между Вашингтон и Пекин. От Пентагона първо съобщиха, че от няколко дни следят китайски разузнавателен балон, реещ се над височината на гражданските самолети. Той е преминал и над район, където се намира едно от общо трите американски хранилища за ядрени ракети. Властите подготвили изтребители, но решили да не го свалят, за да предотвратят щети на земята. По-късно от Китай обясниха, че става дума за отклонил се от маршрута си дирижабъл. Пекин се извини и обясни, че балона служи за изследване на атмосферните явления. Въпреки това, американският държавен секретар Антони Блинкен отложи планираното си посещение в Китай. Продължаваме с посещението на Иван Гешев във Вашингтон. Главната прокуратура съобщи, че е присъствал на националната молитва на закуска и разпространи снимки. Иван Гешев е бил поканен и е присъствал на неофициалната проява, която съпътства националната молитва на закуска. На нея са присъствали гости от целия свят, а президентът на Украина е приветствал чрез видеовръзка. Прокуратурата публикува и снимка на Гешев с нейния организатор, сенатор Пит Сешънс. Тази година традиционната проява се върна към първоначалния си формат от преди 71 години. В нея участваха само американските конгресмени и гости от чужбина не са били канени.
25 000 български младежи отиват това лято в Съединените щати на студентска бригада. Кампанията за работа и пътуване в страната започва на 6 февруари. Иван Йорданов, get your visa! Първите за тази година получиха визите си от послание Херо Мустафа. За 23 години над 120 000 души са участвали в лятната програма. За да участват в програмата, участниците трябва да владеят английски език, да са записани като редовни студенти и да планират да се завърнат в България. Аз миналата година пътувах поне доста повече и тази година мисля повече да си събера пари. Програмата позволява на участниците да служат като посланици на своите държави и да споделят най-доброто от своята богата култура и традиции с американския народ. Българската народна банка пуска в обращение нова сребърна монета. Тя е слика на възрожденеца на Еден Геров и е по повод 200 години от рождението му. Стойността ѝ е 10 лева, но цената на която ще се продава е 114 лева. Продажбата започва на 6 февруари. Парламент без депутати. Какво се случва в Народното събрание в деня, в който то официално е разпуснато? Денят, в който Народното събрание опустя, табелите на парламентарните групи са на местата си, а прахосмукачките за мокета все още не са извадени. 240-те депутати останаха тук от 19 октомври до 2 февруари. 48-то Народно събрание работи по-малко от 5 месеца, но в момента имената на всички народни представители все още се намират върху пощенските им кутии, подредени по азбучен ред. Тук е името на председателя Вежди Рашидов. Неговата снимка ще бъде изложена след Никола Минчев и Ива Митева, заемали поста преди това. Депутатите си взеха довиждане, като се снимаха заедно, но за първи път го направиха в стилистиката на своите предшественици от края на 19 век, когато се е състояло учредително народно събрание след освобождението. Двете снимки се намират в кулуара с кабинета на председателя. Всеки следващ депутат, който стъпи в сградата на Съединението прави силата, може да научи и четирите посоки на света. Вляво от мен се намира служебния вход, през който всички депутати идват на работа. Над главата ми са зала Изток и зала Запад. На юг е централния вход на Народното събрание. Както и досега, и народните представители от 49-я парламент ще влизат в сградата от север. В техни ръце е да работят по централно европейско време в буквален и преносен смисъл. За BTV новините, Теодора Енчева. Така видяхме събитията в президентството от днес. Денят, в който 101-то правителство на България официално встъпи в длъжност и пое властта. След като служебният премиер Гълъб Донев заяви, че е готов за второто издание на политическия Survivor, какво ни очаква в телевизионния Survivor? Само по BTV. Разкриваме изненадите на новия сезон след малко в продължението на новините след спорта и времето. Останете с BTV.